перфектен маникюр, перфектна издръжливост на 1 месец маникюра, защото използвах любимата ми скотч база като подложка. Тя задържа наистина всички продукти на всички ногти, се държи перфектно. Не махам лепкавия слой от нея, като когато я поставям като подложка. Не виждам смисъла от това. По-добре, по-лесно и по-бързо, просто веднага да се сложа гела след полимеризация на скотч база. Тук имахме укрепване на ногтите с гел, защото тези ногти много са работливи, тези ръчички, и затова гела им задържа много добре. Ще използвам новият ми накрайник Торнадо, много ми хареса в работата, много е приятен и наистина цялата прах и шуплички от кожата просто хвърчат, както се вижда на клипчето, и няма нужда толкова да минавате с четката, но аз минавам постоянно, защото остана ми навик от обикновеното накрайниче. И да, просто искам да намаля това движение с четката на по-малко, защото реално нямах нужда. А ето го и крайният резултат, а всичките продукции са от manicureshop.bg.